хора, чакам 6 часа на летището в Франкфурт, за да мога да се прикача за полета ми, който е към Богота. Така че какво по-смислено от това да ранкваме шоколади Милка и който ни се падна на първо място, ще си го купа от фришопа. Между другото, тук има много различни вкусове Милка, така че ако ни се падне някой, който го няма в България, задължително ще си го взема. Този е хубав, но ми се струва малко бейсик. Ще го сложим на 5-то място. Все пак, защото не мисля, че е лош. Яла съм го. Този изглежда симпатичен, първо място. Следващия. Милка Орео. Милка Орео. Това е буквално адски добър шоколад. Ще го сложа на 3-то място. Все пак, защото второ място си го пазя за един. Милка тук. Между другото, мисля, че го спряха. Или поне не съм го виждала в магазините в България. Ще го сложа на 4-то място. Много е хубав. Не знам дали сте го пробвали. Ягода. Обожавам плодови шоколади. Аз си запълни всичките първи места. Като цяло шоколад ли я харесвам. Ще го сложа, това ми е малко... в смисъл подобен на тук, но не е точно същия. Милка Бъбъл също много харесвам. Имаше един с бомбони, също много го харесвам. Този ще го сложим на 9-то място. Харесвам ядки, но пак... Не, този изобщо пък не го харесвам. И този с бомбоните го слагаме на 7 място. Отиваме да търсим карамела, хора. Това е. Така, хора, влезнахме в фришопа. Тук са милките. Сега трябва да намерим другата, която ни трябва по-точно. Има всякакви големи милки, обаче някакъв огромен късмет, че тук има точно тази. Буквално едни от първите ни места са тук като шоколади. Даже има този, който не смятам, че дори го има и в България. Не знам, поне аз не съм го виждала. Но взимаме карамела и отиваме към касите. Или хора, взех си ги и двата, защото и двата се оказа, че ги нямаме в България. Пробваме първо карамела. Най-quality контента някога на летището. Хората ме гледат странно, но никой не ме разбира и никой не ме познава, така че изобщо не ме интересува. Чудат се тази, защо го отваря този шоколад 5 часа буквално. Хора, това е много хубаво. Усеща се като бисквитка, дори не се усеща като карамел. 10 ще си взема още за България. Айде сега и този двуцветния. Изобщо не е странно как ям шоколади на летището. Ми е много бейсик, изобщо не усещам никаква разлика, така че му давам 9 от 10. Този е уинер. Отивам за още, а вие харесите последните за влог от Колумбия. И ще ви подаря шоколад.